По случая Карадере, зелените, например, работим от доста отдавна. През есента изпратихме до всички вас едно становище, с което искахме да не се допуска даването на инвеститор клас А на офшорната компания, която претендира за проект там. Това, за съжаление, се случи и правителството ратифицира това споразумение, в смисъл, че правителството даде инвеститорски клас А, което породи, естествено, гражданска реакция в обществото. И имаше един протест, който беше през в средата на средницата. А вчера в София, Пловдив и Варна имаше нови протести. В София можем да кажем, че се събраха над 2000 човека. Протестът мина по един маршрут, който символично представя миналото на, нека го наречем, едно такова зелено движение от Ариана. Премина през Българската агенция за инвестициите, която се намира на в близост до площад Народно събрание и завърши на самия площад Народно събрание. Исканията са ясни. Те са за спиране на проекта, който се намира в района на Карадере, както и за решаване на задълбочаващият се проблем с презастрояването на малкото останали диви места, части от Натура 2000 зони по директивата за местообитанията.